6 декември празнуваме Никул ден. Църквата почита Свети Николай Чудотворец. Светецът е известен с морските си чудотворства. Той спасява кораби и моряци от крушение. Българската народна традиция почита Свети Никола като патрон на рибарите и мореплавателите, господар на океаните, моретата, реките и езерата. Вярва се, че той предизвиква морските бури и урагани. Когато е сърдит, той дава воля на ветровете, разлюлява морето и потапя корабите. Според традицията днес на трапезата задължително трябва да присъства риба. Обикновено се приготвя шаран, тъй като се смята, че шаранът е слуга на Свети Никола. Историята разказва, че веднъж когато светецът плавал с лодката си в морето, излезли силни вълни, които пробили дъното й. Тогава той бръкнал с ръка във водата, хванал един шаран и запушил с него пукнатината. Така спасил от удаване своите спътници. От тогава останал и обичая да се жертва шаран в чест на светеца. Най-често рибата се пълни с ориз, булгур, орехи, лук и стафиди. Зашива се и се пече в тесто. На Никул ден се канят роднини, кумове и съседи. Освещава се голяма трапеза, която свършва с песни и веселба. Костите на Николденския шаран не се изхвърлят, а се изгарят, закопават се в земята или се пускат в реката. Вярва се, че така ще се опази и умножи благородието, както и семейното благополучие. На този ден, освен рибник и обредни хлябове, на трапезата трябва да има постни ястия – варена царевица, жито, постни сърми, чушки и боб. Днес имен ден празнуват Никола, Николай, Николина, Николета, Ненка, Нина, Колю и техните производни. Честит празник!